Здравейте, приятели, много добри приятели, най-добри приятели и всички, които гледате видеята ми. Вие сте Сейбо, все още 2018, така че малко търпение и останете до края на видеото, понеже имам да ви питам два въпроса, на които се надявам да ми отговорите и също да ви разкажа една много пикантна новогодишна история. Така че останете. Ейбо. Преди да продължа, искам да ви подканя за последно тази година. Обещавам, за последно ще е тази година, да се сабскрайбнете за канала ми и да ритнете камбанката, за да не я ритна аз, понеже са празници и е срамота. Искам да ви пожелая 2-3 неща, защото не съм сигурен, че ще пиша пост, а по-скоро постът ми ще бъде това видео. И нещата, които искам да пожелая, по-скоро ще са под формата на видео и да, разбрахте ме. Направете си цели и започнете да ги изпълнявате от сега, за да не се налага да премествате неща от тази година към новата и после от новата към по-новата, която предстои, а всъщност тези неща, които са за тази, са били преместени от миналата година. Разбрахте ме. Или може би не. Но съвета ми е, не отлагайте, защото ви пожелавам тази година да бъде динамична за вас, да бъде интересна, самите вие да бъдете любопитни за нея и да откривате нови неща за себе си и все пак предизвикателства ще има за всички ни. Предполагам. Януари ще сме по-бедни. И не забравяйте, на 31 декември, точно 12 часа, т.е. 1 януари вече, си пожелайте годината да бъде по-добра, защото, повярвайте ми, ще има ефект. На мен 2013, си спомням, ми беше малко по-спорна, имаше и по-негативни моменти и самата година беше малко по-неспокойна, може би, за мен. Точно преди да започне 2014, си пожелах да бъде по-добра и да донесе повече положителни мигове на мен и на хората около мен и така стана. Изпробвайте го и след това ми напишете дали има ефект. Напишете ми в коментарите след година. Сега, имам два въпроса. Първият е, къде ще празнувате? Напишете ми долу в коментарите, защото ми е интересно. И също един допълнителен въпрос към това, с празнуването. Ще ползвате ли бенгалски огън? Очаквам да ми кажете кое и защо и дали предпочитате. Второто нещо, което искам да ви упомена, е, че на 1 ноември... На 1 януари винаги има традиция, която аз спазвам от както се помня, да си специал ден, което пък означава, че не си лягате до сутринта рано, до обяд на първи. Хората си правят рекорди тогава обикновено, доколко най-късно или съответно най-рано ще издържат, колко няма да спят, кога ще си легнат и дали ще си легнат. Аз обичам да се подобрявам в това отношение и винаги гледам да будувам един час повече, след което спия цял първи и се събуждам вечерта и денят е нощ, нощта е ден, но пък така разбирам, че е нова година. Първият ден е странно проспан. Проспан не е това за кашлица. Шегата ми се получи. Малко се обръща ежедневието, но пък аз искам да разбера дали вие правите това. Искам да ми кажете в колко обикновено си лягате, доколко стоите будни и как протича при вас тази нощ ден. Сега ще ви разкажа една история от моя живот, или по-скоро от новогодишния ми живот, от миналата година, когато посрещнах 2018-та. Какво точно ми се случи, аджаба? Много скандално. Всичко беше наред, празнувах с голяма компания, пращам им поздрави, ако те гледат, знаят кои са. Събрахме се, имаше много вкусна храна, в изобилие, натъпчах се, хубава музика, много танци, снимки, видеа, смях, веселие, супер, смисъл, перфектно. Докато в един момент нещата се промениха, когато си тръгнахме. Мястото, на което си бяхме оставили якетата и балтата, гардероба, където стояха, на купчинка. Моето яке беше по-долу, аз си го намерих, взех си го, облякох си го и нямаше нищо съмнително до тук добре. Тръгнах да слизам надолу по стълбите и нещо ми проблясна от светлината върху самото яке. Отпред, т.е. на лицето, на якето, но аз си помислих, че е вода и просто... И си казах, окей, ще изсъхне, няма проблем. Не му обърнах внимание веднага, но това ми избождаше очите. Реших да проверя защо не може да изсъхне или просто ако е вода да го разкарам по някакъв начин. Но когато пипнах това странно блестящо нещо върху якето, си осъзнах, че не е вода. Да. Това не беше вода, то се беше като че ли залепило и аз не успях да го махна в първи момент. Правех така, след това нямах нищо върху ръцете си, но това не се махаше и аз се сетих, че нещо не е окей.
Да, това започнах да правя. Аз се изнервих и започнах да го тероризирам, но то не помръдваше и просто си стоеше тук като сопол или като нещо от птичка, но не беше и в този момент съжалих, че не беше. А какво беше, все още не разбирах тогава, след което на красива лунна светлина, лампа, установих, че имам на още 5 места подобно нещо. Петната бяха огромни. Осъзнах, че цялото ми яке е подгизнало в това и се е размазало, и се е омазало, и се е смазало направо. Аз реших да го изпера и го изпрах. И познайте, не се махна. Имаше ефект нулев. После аз се разплаках, после чупих 2-3 чини, след това си ударих главата от бар плода и мисля, че тогава реших да се осъзная и да търся начини, че гъртах с кърпички, парцали, клечки за зъби, какви ли не остри предмети, игли, шишове, ножове, вилици, докато не започнах да си раздирам якето и то да се къса. И се сещате, че аз го приех доста нормално и спокойно. Якето не беше толкова ново, но беше нелепо като ситуация, след като разбрах, че това е блажна черна боя. Супер! Аз си съсипах якето на нова година. Това е новината и това е изводът от историята. Опитах с всякакви препарати, но не. И така посрещам 2018 с едно яке по-малко. Зимно, тогава единственото мисля. Топло я посрещнах. Надявам се тази да е далеч по-различна. Питате се какво се случи в последствие, дали свърлих якето. Не, не го изсвърлих. Чак лятото мама успя да ми помогне и да ме върне към тази история с това нещастно яке. И да се опитаме да го рефрешнем, макар че нито беше сезона, нито беше времето. И след 300 зора успяхме. Не помня точно по какъв начин, знам, че беше с помощта на клечки за уши и това цялото нещо, което не се махаше, тази боя и стоеше пократително, падна. Явно трябва да мине време. Имаше хепи енд, за което аз се радвам. Някакси тази цялата сган от него успя да падне. После го изпрахме 18-19 пъти и то взе, че се прилича на нещо. Така че на вид предал Бог дух възкръсна. И мен това доста ми изненада, не го очаквах. Иска да живее, иска да съществува все още. Какво по-хубаво. И това, което мога да призная всъщност като финал на тази история, как тя завърши накратко. Да, накратко. Якето беше черно и всъщност якето е ето това. Бега, бе! Това е съсипаното яке, което някак си успя да оживее и отново си е на мен. Аз отново го ползвам заедно с други якета, но то ще си остане завинаги в сърцето ми, понеже ми доказа, че иска да си е при мен. И аз не го спирам, така че те посрещна с него 2019, че се надявам този път да оцелее, пък дано да няма боя наоколо, дано да не е блажна и дано да не е какъвто да е цвят. Тогава беше черна, слава Богу, че якето е черно и сега ще кажете, ама то сигурно не се е виждало, не е виждаше си и това, което се виждаше, беше като прозрачна смес. Лъщеше. И това беше проблема. Но аз се радвам, че завърши добре цялото това. Беше ми супер забавно, аз ви го разказвам малко по-светощо, защото така обичам да го разказвам. И защото ми беше доста смешно и тъжно и малко бях в биполярно с тази история, но държа да ви разкажа, за да ви споделя как посрещах миналата година, а тази как ще я посрещна, очаквам да видя, нетърпелив съм да разбера и може пък после да разкажа. Дано да не пострада нещо и дано това нещо да не е отново това яке, но исках и да ви поднеса послание с това цялото, което издрънках, а именно дръжте си якетата далеч от боя и далеч от всякакви такива кофички, защото не знам какво правеше тази боя там, нямам представа. Ако вие нещо подобно видите или надушите, просто бягайте далеч. Ще се видим до година. Може да гледате от тези страни видеята ми, може да коментирате това видео и е желателно. Харесайте го, посрещнете добре годината, коментирайте как се е случило това. Въобще имате широко поле на изява долу в коментарите. Споделете ако искате. Аз бях Ейбо и аз съставата Флеген. И новогодишна вечера Флеген. Влогма свърши. Но има плейлист, който може също да гледате. Да, можете.